Сега към София. Днес в центъра на София ще има протест на фермери. След около 2 часа те имат куп обвинения и много претенции към държавата. Казват, че броя на фалитите расте. Казват, че не са подпомогнати достатъчно. Казват, че крайният ефект за всички нас ще бъде по-малко българско производство и по-низко качествена храна за всички. Даже чухме в различни изказвания, че това, което се слагало в колбасите у нас, е от замразено месо, вносно. Тоест, получаваме едно различно качество. Да, на Синаков вчера казват, посвете това, от това правят кучешка храна, там. При нас го влагаме в колбасите. И един друг проблем, ще пуснем отказ от Димитър Зоров и от вчерашното му участие. При всички протести в този сектор напоследък чуваме едно и също повтарящо се. При нас това, което идва като компенсации, като помощи, като субсидии, винаги е в пъти по-малко от това, което нашите преки конкуренти и колеги наоколо в съседни и останалите европейски държави получават. И ние сме крачки назад. Да чуем откъса заедно с заместник министъра на земеделието, който е при нас и с когото ще говорим след малко, Деян Стратев. Деян Стратев, здравейте. Добър ден. Но най-напред проблема, така както го поставя вчера Зоров. Основният проблем е, че животновътството и в случая оранжерийното производство са на тежки загуби. Ние направихме няколко опита, в това число и при подписването на меморандума с правителството и с академик Денков, в които бяха поети ангажименти, които до момента не са изпълнени. Какво, например? Не е изпълнен ангажимента за изплащане в пълен размер на украинската помощ. Да, над 250 000 евро. Това не са помощи. Това са компенсации за щети от войната. Основното така недоразумение с, или противоречие с земеделския министър ни е, защото този човек много пъти обясняваме и той казва, помагането изкривява пазарния принцип, но за съжаление това е в основата на европейската политика. Министъра и ръководството на министерство се опитват да вклинят, да ни разделят на малки, големи и средни. Ние сме всичките едни. Да, с какво се съгласявате, с какво не, заместник министър Стратев? Добро утро на вас и на вашите зрители. Благодаря за поканата. Радвам се, че имам възможност днес да дойда при вас във вашия ефир, за да уточним каква е и позицията на Министерство на земеделието и храните. Те казват, едва издържаме, не сте се разплатили с тях, включително и по тази украинската помощ. Това в действителност, те днес са обявили протестни действия в 11 часа пред Министерството на земеделието и храните. Защо казвам, че не можем в Министерството да се съгласим с тяхното становище за протест? Както е известно на всички, ние изключихме един меморандум, който господин Зоров преди малко обяви на 20 септември. В този меморандум бяха вписани две държавни помощи. Това е така наречената украинска помощ и така наречената минимална помощ или de minimis. Тази украинска помощ има таван от 250 000 евро на предприятие. Сменен на 280 000 евро. Това нещо се промени на 21 ноември, като Европейската комисия измени така наречената временна рамка и вече тавана е 280 000 евро. Не ги устройва това, казват. Искат просто да няма таван. Вдигането на тавана не е решение за тях. Възможно ли е да няма таван? Нека обясня с повече детайли нашето становище, след което, ако позволите, ще отговоря и на вашият въпрос. Този таван вчера комисар Войчеховски каза, че не може да бъде отстранен. Затова Европейската комисия е решила да увеличи сумата от 250 на 280 000 евро. Кой ги плаща тях? Това са пари от държавният бюджет. Това е държавна помощ. Държавните помощи се финансират чрез държавният бюджет. Това, което има, за това, което има претенции господин Зоров и за това, което сме се разбрали в меморандума, че ние като страна ще държим становище този таван да отпадне, това нещо ще се приеме на Министерски съвет, което вече беше направено, след което ще се водят разговори с Европейската комисия и след това ще се премине към решение на Държавен фонд земеделие за плащане. Само ако позволите. Да, понеже става разговор не за нашите зрители, а става разговор какво си спорите вие и господин Зоров за едни пари, които накрая ние плащаме с нашите данъци. Аз си Мира, също пълним бюджета, както и всички работещи. Това искам да... Добре, нека да обясня с още няколко думи за какво става въпрос.
До момента 92 земеделски производители са достигнали този таван, който беше до 250 000 евро. В момента вече има възможност да се доплати на тези 92 земеделски производители. Нищо, че са стигнали тавана. След като излезна решението на Европейската комисия на 21-ви, ние в рамките само на няколко часа от Министерството на земеделието и храните изпратихме нотификация до Европейската комисия за разрешение да преведем нова сума, нов транш към земеделските производители. Срокът, който трябва да получим отговор, е максимум 2 седмици. Сумата, която трябва да доплатим на тези 92 земеделски производители, е малко над 5 милиона. Това, за което спори и господин Зоров. Тази сума е налична. Налична е, защото бюджета до този момент беше 426 милиона, разплатен на 2 транша. От този бюджет сме разплатили 382 милиона лева. Тоест ние имаме останали малко над 44 милиона лева. Да, ще удавя в цифри. Затова искам да ви попитам нещо, което съм запомнил и за нашите зрители е важно. Наистина ли при нас, ако имаш крава, имаш приход годишен от нея 5 хиляди, а разходът ти е 10 хиляди? В действително... 10 минус 5, оставаш на минус 5, не гледаш крава, внася се замразено месо, не, внасяш сухо мляко, няма мляко българско, няма месо, то не става кой знае за какво, освен да го сложиш в колбас. Такава верига хранителна описа. В действителност, разчета, който сме правили в Министерството и заедно с външни експерти, да, така е, отглеждането на животни винаги води до негативен финансов баланс. Тоест, ние трябва да ги подпомагаме. Имам предвид земеделските производители. За това са и тези държавни помощи. А вярно ли е, че в България сравнението беше с румънската крава? Тя е 2 пъти по-финансирана, отколкото българската. Северно-македонската крава 3 пъти. Мисля, че имаше сравнение и с Сърбия, дадено вчера в разговора. Вярно ли е това, че като се съберат всички приходи и разходи, накрая помощта за едно животно тук е 2 пъти, 3 пъти или 4 пъти по-малко, отколкото останалите? Ами, в действителност не е точно така, защото ние в Министерството направихме един сериозен анализ и разчет на финансовите средства и когато, съвсем като пример да дам, една крава под селекционен контрол, когато се сумират всички мерки, по които може да се кандидатства, сумата излиза до 1800 лева. Така че в никакъв случай не бихме тогава се съгласили... Защо нямаме крави? Защо нямаме мляко? Защо това... нямаме наше си месо достатъчно, така че да си покрием потреблението? Защо внасяме? Има внос от Испания, примерно в магазина, да. И съм се чул... Вижте, това е вътрешно общностна търговия. Ние не можем да я забраним. Да, не става дума за това. Въпросът е да... Ако аз искам да пия българско мляко, да имам възможност да си го купя, нали? Има, разбира се, българ... Каква е причината? Ако вие казвате, не е проблема в субсидиите, в какво е? Чух министъра да казва, трябва да се дигне производителността. То като растат цени на торове, на фуражи, на енергийни носители, като стоят ниски изкупните цени, как да стане? Напълно съм съгласен с вас, че не е лесно. Трудно е не само в животновъдството, трудно е в други сектори. В другите страни също има такива случаи. То доста голям процент, в който се закриват. Фалират ли там много? Вчера господин Зоров ни каза, че не били 48, както пишеш, а 148 закритите за ферми. За последните 10 месеца. Да, фалирали ферми за последните 10 месеца. Това лавина ли е или не? Не лавина. Не бих казал, че в другите страни не се случва. Примерно в Германия за последната година са фалирали около 22% от фермите. Затова казвам, трудно е навсякъде. Затова нашата идея, нашето желание да ги подпомагаме с държавни помощи, чрез директни плащания и така нататък. Ако позволите, бих искал още няколко думи да кажа за украинската помощ. Споменахме, че имаме един остатък от 44 милиона лева. От този остатък ние ще извадим тези 5 милиона лева, с които ще се разплатим до новия таван от 280 000 евро на тези 92 земеделски производители. Ще ни остане един остатък от 39 милиона лева, който също ще отиде към земеделските производители до края на годината. Значи ние до 20 декември трябва да се разплатим с тях. Така че те ще имат още един транш по украинската помощ. Не знам те това знаят ли го, но те сега в 11 часа ще бъдат пред Министерство на земеделието. Среща ще имате ли министър вътре, ще слезе ли при протестиращите?
някакъв опит да се намери решение, успокоение, те го знаят, направили? Понеже вчера участвахме заедно на Комисията по земеделие в Народното събрание. Там също ги анонсирахме. Убеден съм, че от вчера до днес това е достатъчно време, за да разберат всички заинтересовани земеделски производители. За днес не сме предвидели, да се върна на вашия въпрос, среща с протестиращите, именно защото смятаме, че нямат основание. От мен един последен въпрос. Вие казахте 92-ма, които са достигнали възможния максимум за помощ, този таван. Прокрадва се и не мога да се ориентирам. Кажете вашия прочит какъв е и дали тези обвинения идват от ваша страна всъщност ясно, че борбата за тези помощи е между по-големите и влиятелни и малките и средните. Има ли такъв разнобой? Големите искат ли малките и средните да не получат, за да получат повече те? Вие опитвате ли се да толерирате малките и средните, за да оставите пък на мускули големите, мислейки се, че са по-издържливи? Въобще такова разделение има ли? Оставам с впечатление, че има. По принцип, разделение не бива да се прави, защото държавните помощи са към всички. Това беше и спора относно втората тяхна основна претенция за помощта de minimis. Отначало в меморандума, който случихме на 20 септември, беше записано, че тази помощ de minimis трябва да отиде само към най-малките. Но ние, за да спазим законодателството, има един европейски регламент, който е точно с описание за de minimis и как трябва да се прилага, ние ще дадем тази помощ на абсолютно всички земеделски стопани, като ще дадем лек превес на по-малките. И това не е необичайна практика. През последните години тази помощ de minimis се е прилагала по абсолютно същият начин. Винаги ставката за най-малките е малко по-висока. Не. За средните. А парите общо са едни. Трябва да се разделят някакси. Парите са 47,5 милиона, които трябва да се разделят между сектора с кинематографа. Естествено, парите са краен брой, да. А добре, благодарим ви, Деян Сратев, заместник-министър на земеделието. Следим протеста днес, следим и вашия диалог между министерство и протестиращи и се надяваме той да не е само през мегафоните, а и иначе. Благодарим ви. Благодарим ви. И аз благодаря.